Преди да започна този клип, искам наистина да ви благодаря за коментарите от миналото клипче. Чувствам се страхотно за това как реагирахте за канала и може да очаквате всичките ваши идеи да бъдат направени на клипчета съвсем скоро. Ако имате някакви други идеи, пишете ги долу в коментарите, ще се радвам да ги чуя. Преди да започнем в клипа, очевидно ще има спойлери за Боруто мангата, така че ако искате да започнете Боруто мангата от начало, долу ще имам два линка. Един е, в който може да започнете мангата от първа глава до най-новата, и един друг линк, където може да четете най-новите глави, когато излязат. Още като почна главата, бях пълен с въпроси и с неща, които не ми бяха ясни, и главата се справи чудесно с това да потвърди някои определени неща и да добави нова информация. Още в началото на главата, Борушики се радва, че е успял да прекрати пътуването в пространството на Саске, потвърждавайки, че всъщност Ринеган на Саске е унищожен. След това Саске забелязва, че понеже Момошики е превзел Боруто, неговите рани, т.е. случая с чупената му китка, са се възстановили, така че това е нова способност за Боруто, която мога да видим. Ако това наистина може да бъде контролирано, ще бъде наистина много-много лопнато. През последните глави Наруто е доста главен герой с Барион мода и с цялата тази битка и заставането да пази всички зад него. Дори и Саске в миналите глави се очудваше колко силен е Наруто. Затова се нуждаехме от малко развитие и за Саске в тази глава. Саске в тази глава доказва, че всъщност не е безполезен. Което да, може да е доста повече от вас, обаче ме и слушайте. През последните глави на Боруто Саске не прави чак толкова. Появява се в един точен момент, спасява положението по някакъв начин, но като цяло бие ли с някой от противниците, бива доста често претупан доста бързо. Мишики горит на земята преди няколко чаптера, Боруто трябваше да го спаси от меча му и някакви други примери, които се случват доста често в мангата, и някакси Саске до сега беше доста тъпчен от останалите герои. И сега тази глава беше момента му да блесне и според мен успя, но не точно както Наруто. Наруто през последните глави беше доста главен герой, просто защото беше много силен. Също получи нов мод, още по-силен, някакво вече е нереално силен. Докато Саске в тази глава блесна с интелекта си и с това как забелязва разни неща, като например това с регенерацията на Боруто, после забелязва, че Борушики не поема, не абсорбира атаките му, използваше и Lightning Style, и Fire Style, дори и Аматерасо, което беше много интересно, защото преди битката Саске увери Боруто, че ако Момошики го превземе, Саске ще е всичко от себе си да го спре, включително и да убие Боруто. И това, че той използва Аматерасо, някакси потвърждава намеренията на Саске и това, че ще си спази обещанието, ако се наложи. Но пак използва толкова много джуцата и забеляза, че Борушики всъщност не си използва кармата да ги абсорбира. Това е естествено, понеже Саске е някакъв гениален, веднага се сети, че всъщност ако абсорбира тези джуцата, ще запълни чакрата на Боруто и ще има шанс да го събуди, тъй като когато Момошики го превзе, на Боруто му бе свършила чакрата и затова припадна и така и Шики можеше да го превземе. Но явно ако абсорбира джуцата и така нататък, Боруто отново възвръща контрола върху себе си. В този момент, който Саске се усеща за това, ти си някакъв моля как ще работи това, дори и Калаки казва, това не мисля, че работи така, но после нали Саске обяснява, че всъщност много добре вижда какво се случва и това някакси наистина кара Саске да блесне и да покаже всъщност, че не е толкова слаб, колкото го показват последните глави. В този момент Калаки вижда как Наруто припада и нали виждаме Наруто какво си мисли, как тялото му е тежко и така нататък, и просто казва, това не е добре, и припада. Все още не знаем всъщност какво му се е случило. Друго нещо, което потвърдиха в тази глава, че ако имаш забита карма в себе си, дори от Цуцкито, което го е забил, да е умряло, ти оставаш с тези ефекти на кармата, т.е. Калаки все още е 80% от Цуцки. Потвърдихме също така, че Ишики е мъртъв, мисъл дори Момошики го каза, че е напълно, неговата душа е била изтрита, което ме кара да си мисля, окей, ако Ишики е мъртъв, в бъдеще Калаки и Боруто имат карма и двамата, т.е. и двамата трябва да имат от Цуцки свързан с тях, или поне с това, което знаем до момента, трябва да имат два от Цуцки свързани с тях. А за сега знаем само един, което ме кара, мисля, че скоро ще видим някакви нови или ще успеем да съживим някой от тях, обаче не виждам кой ще тръгне да съживява, не знам. Но за сега е много объркващо да мислим за сцената в бъдещето, което ще се случи. Когато Калаки и Борушики се бият, Калаки се само запалва, защото знае, че е нужен на Момошики, за да го използва за създаването на дървото, но понеже Момошики не може да абсорбира чакра, защото ще събуди Боруто, той знае, че ако се самозапали, Борушики ще бъде длъжен да абсорбира тази чакра и това ще има шанс да събуди Боруто. И точно това се случва. Боруто успява да върне контрол върху себе си, чупи рога, при което явно Момошики просто избледнява и двамата падат на земята, казвайки си там така и така, и някакси се приемат като братя, вече не са тези непознати, които се караха и така нататък и просто живееха заедно. Вече те двамата се виждат като братя, което е много
готино да го видим, защото в един момент ще почнат да се забъркват. Все още това те кара да мислиш, като вече се приели като братя и са толкова близки, какво следва да видим в бъдеще, какво ще накара Калаки или кой ще превземе Калаки, че за да стане от лошата страна. Или там да бъде лош в случая. Едно от нещата, което много от хората искаха да бъде потвърдено, е какво всъщност ще се случи с Наруто, понеже Курама преди няколко глави каза, че използвайки Барион мода, Наруто технически се самоубива за цената на това да бъде супер силен за някакво време. И в един момент, нали, Барион мода се изключи, той беше още буден и сега чак започва да получава някакви странични ефекти. И точно това не успяхме да потвърдим тази глава. Надяваме се другата глава да ни стане ясно. На края на главата Саски отива при Наруто и винаги виждаме как се шокира. Между другото, това бяха много панели за една страница, как Саски отива. Така че предполагам, че в анимето, кога се стигнал там, могат да го направят доста бавно с толкова много панели. И което ме води да си мисля, нали, че всъщност Наруто е умрял. Но Наруто да умре по такъв начин и така да го сложат на клифхенгър не работи, понеже ние знаем, че Наруто трябва да умре. Според Барион мода и според това, което Курама казва. Това да го оставят като клифхенгър не е голям клифхенгър, ако наистина умира. Затова мисля, че няма да умре по някаква причина. Не знам, струва ми се много странно да умре и това да бъде клифхенгъра. Не знам какво друго му вие и Саски, освен че Наруто е умрял, а не ми се вярва Наруто да е умрял. Но да, това наистина е добър клифхенгър за този чаптър. Ще видим какво стане в следващия чаптър. Какво мисля като цяло за тази глава? Ами, наистина получихме това, което ни трябваше. Трябваше ни потвърждение на супер много информация, получихме това. Трябваше ни малко повече екшън с Саски и това го получихме. Получихме и развитие на героя на Калаки и на Боруто, някакси почват да се завързват. Сега остава да видим как всъщност ще се върнат в Коноха. Понеже знаем, че кармата може да пътува през пространството, както и Ринегана, но Ринегана е съсипан. Калаки няма карма и Боруто също време няма карма, защото ако използва кармата си, Момошики отново ще го превземе. Така че нямаме идея в момента как те ще се върнат. Наистина, опитвам се да си измисля някаква теория, обаче не мога. Освен Амадо от Коноха да извади някаква джунджурика и да каже, да, аз всъщност мога да пътувам през пространството, нали? И така да ги върнат или нещо ново да се появи, обаче не знам, наистина не съм сигурен какво ще случи. Напишете долу в коментарите, вие какво мислите, че стане в следващата глава. Тя излиза на 19 февруари. Отново долу линк в описанието, където му отчетете мангата от начало и новата глава, която излезе. Не съм сигурен всъщност колко добре съм се справил с това ревю, така че ако имате някакви забележки към това как правя тези ревюта, може да ми напишете ги долу в коментарите, ще се радвам да разбера какво би трябвало да правя различно. И така, като цяло главата е супер, ще чакаме следващата и до следващото клипче.